И късна хора съм Алекс и това е едно клипче в GTA. Да, знам, че не съм снимал отдавна, просто нямах време. Ходих на тренировки, сега първият срок, нали, свършваше и да, аз нямах време да снимам. Трябваше да завърша днес, поне с двойка да не ми спрат компа. И да, хора, сега вече съм по-малко свободен, но пак ходя на тренировки. Искам да, просто тук така малко да поснимам GTA и да говоря, нали? Да. Тук World, да го правим. Съм го читвал. Просто аз така си правя кодчета и тук си скачам и да. Сега ще отидем да си правя косата, там прическата, само да видя къде е това. Че тук така. Върнем само. Малко нещо ладно. Така, значи, сега ще говоря, нали, защо не съм снимал и такива глупости. Да, значи, да, аз ви казах защо не съм снимал, това е главната причина. Другата причина, защото ме мързеше, то с какво ме гони. Да, другата причина беше, защото ме мързеше с приемат. Да, другата причина беше, защото ме мързеше, 20 пъти показва вече. Това. Да. Сега ще чуя каква прическа да направя, ще видим какви има. Да, това е. Да, бе, аз няма го правя скалата този. Айде. Може да ми чуете клавиатурата, ама това не е мой проблем, това е на фрапса. Его. Това е човека. Още не съм отключил мисията за там да хода. Аз това урод си направих вчера, може би, май, за да просто и така да си разцъквам, а иначе ще почвам да снимам на GTA-то. Чувайте, че иначе ще почвам да снимам на GTA-то, да, без никакви читове, без никакви такива глупости, ще се опитам да я превърта и да, че сега скачам, сега ще отидем някъде. Помогни, бе! Сега ще се опитам да не се пускам и нека да се облегна и да ви обяснявам всичко. Че геймплея ще продължавам на Майнкрафт в някакви сървърчета. Ще снимам на GTA и на някакви игри. World of Warcraft може да снимам с един приятел. Да, сега не да правим. Така, на Майнкрафт казах. Честно казано, това ще е. Мисля да снимам с фейскам, когато направя 50 сабскрайба. Така. Когато направя 50 сабскрайба, мисля да снимам с фейскам. Ама, десно. Сигурно повече шансове има да снимам, да. Искам да пишете повече коментари, ако може. Искам да пишете повече коментари, ако може, защото виждам добре правя по 50 гледания, хубаво за мен. Коментари няма, което е тъп. Ко става, пич? Маската да пише хесуям нещо, ко става? Ей, дървкар, ти не ще ми се правиш, Умри, бе! Умри, бе! Умри, бе! Умри, бе, полицай! Та полицай стане, бе! Кто има стреля, където ям? Тъполития, бе! Тъполития, бе! Тъполития, бе! Тъполития, бе! Кой ще ме преследва мене? Това не го предам. Охо, моторич. Не, няма го да. Да, хора. Тук сега ще му последват полиция. Аз съм тук. Сега, значи аз съм тая убиец. Такъв, кажете го. Такъв ето, сериен убиец. Значи, който ме види, почва да ме стреля. Хора, направо, не знаете, сега ще отида в другия град. Ще се прекрия със самоличност. Пеш слепя.
пускам сирените, защото съм откраднал кола, за да мислят за полицай. Но те пак ще ме разберат, защото това е яка игра. Ей го, как ме разбра, аз съм ти колега, бе? Днеска бяхме на смяна и ядохме двамата чипсове. Помниш къде ядохме донати, бе? Ти сляп ли си, бе? Си говорихме там. Той ми отговаряше само. Сирените ми угаснаха. Теле срам. Как да ги пусна, бе? Скамай беше. Ще има и клипове да тровам. Така да тровам само на CS. Нали, влизам в някакъв ник и почвам да говоря с там, с където се говори, нали? И да. Полицай! Полицай! Аз съм полицай. Полицай! Ма стреляй, ти ще ме убия, бе. Скачай в морето, бе. Ай. Аз ти в морето. Кой ще ми дойде, бе? Аз съм откачен. Негър. Аз съм негроидно същество. Скачай. Газвай, кушай, газвай. Сега ще летим. Не мога да фанат. Полицаи, не знам си какво, се опитват да фанат негър, който е негър. Не мога да фанат, защото е негър. Гледайте какво става тук с полицейския мотор. Изпреварвам всички. Просто съм уникален про. Полицаи на улиците има. И не знам кога да ги спа. Да. Хора само да фанат. Не само да фанат, защото нямам фанат никога. След малко ще спра епизода, само да се закрия. Айде бе, мотор. Те колко съм добър, сега ще карам назад за вас. Вижте ми яката мутра. Просто тук полицаи навсякъде, те не могат да фанат, защото това съм пешлепто. И да, хора, значи няма убия, защото да. И кома гоните? Вие за какви се мислите? За полицаи ли се мислите? Само донат им ще ми ядете там. Се правите на интерес. Ти кога носиш това човека, ще не мога. Опа, не съм бъсна, аз не съм лута. Гледай какво взимам. Ще забавя какво ще направя, съм лута. Назад ще ма минали. Гнефа! Никой не може ма фани, аз съм откачен, бе. Пройца, полицай смотани. Пройца да ма фани, а? Айде. Айде, бе!